Не се сеща в момента какво да кажа. Каква цел ще влизате сега? В екипа с Валери. Като зависи дали пещерата ще ни пусне, дали няма много вода вътре. Първо това да видим. Да, това е ясно. И просто да се припомни пещерата, пък за каквото остане време после. Дали ще се помини, дали ще е намирането на последните реперни точки. Значи, Зависи от състава. свободна програма без амбиции. Без амбиции мисля, че първо трябва да решим нещата. Да поставим едно начало, защото така такъв амбициозен план, какъвто поставим в програмата на експедицията, малко не изпълним. Важно е повече хора да се запознават основно с пещерата, за да имат идея какво трябва да се работи и как да се работи, да се изгради по-нататък един план. Защото районът е интересен и защото за такава пещера мисля, че трябва да са така екипа да е добре стикован, за да стане хубава дупката. Сега ще картираш ли? С кой? За какво да влизаме? С някой трябва. Не, защото ние ще влезем малко след това. Значи идеята е първо да влезем да ви покажем там горе, които са комините, където какво, що има и така нататък, да видите къде са. И къде има работа и ще го огледам още един път. Аз това взимам карабитката, да мога да запалим малко зад сифона, да се вижда по-добре. Един летен дъжец пак не ни подминава. Но каквото е времето, такова. Очакваме скоро да се дадат Гогата и Пелтеков и да кажат има ли са успех. Войчо, какво става? Бехме там у 5 часа, но те нямаше. Значи трънка. Ама души горе. Това не ми позволява коремно дишане. Няма трепване, брат, ще направим 10 метра навръщане и... спирам. Отварям това да дишам. Ама и преди си беше така, бе. И преди беше така, двамата се вличат, двамата обличат. Рицар! Пещерният рицар! Снимате като излезеш и докато дойш тук вече си... Началото на случай. Намерихме репер, на който се пише до тук картираме и една купчинка камъни. Или там сме картирали? Да, значи нагоре не е картирано. Там се завирях, минах поне 200 метра нагоре, като не е картирано. Без да е само горе-долу по основното, без да търсите другите разклонения, нали, пред-назад. Не стига да я... Не, всичко. Иво и Живка слезаха надолу да си картират, или? Не, нагоре. Нагоре. Тя Живка видя мястото. Живка беше с нас. Да. Значи все пак ще свършат нека работа. Ако не се откажат и не излезат Обществено полезно. което не би му очудило, разбира. Ето вече и друга част от екипа пристига по нощите. Жоро, стая, ти беше ли екипираща група или на физа? Не, той е малко. определено малко напрежение е създадоха с нощи и Живка, като позакъсняха лекичко. Бяха амбицирани да картират и после малко се поумори Иво на излизане. Пусто може ни това непрекъснато почване и спиране на дъжда с нощи. Гръмотеечните бури не бяха толкова страшни. Не бяха близо до нас, а по едно време какъв порой се изплющя. Малко се притесних да продължи така да вали, дали няма да ги затапи някъде зад полусифона. За щастие всичко се размина. Вчерашния ден мога да кажа, че свършихме добра работа. Днеска дейността ще продължи от другите участници. И настана ден втори.
За някой ден за повърхностна спелеология. Я да ходим да видим онова губилище там, за какво става въпрос. Ето и едно стабилно губилище. Това е водата, която влиза в каците. А те са на около километър и половина най-малко от тук. И да видим по-отблизо. Поиграх си малко от кръжока по ръчен труд. Извадих камарак от тук. Съборих ги тия 3 павенца, но просто ми трябва помощ да ги измъкна. Надолу става по-песъчливо. Не знам доколко е перспективно да се работи на дъното на това губилище, но определено работата не е трудна и ако има някаква теоретична перспектива и заслужава. Не знам, днес какво ще влизате? Да съберете малко бабалюги. Големите лопати. Усети си го мене, че ще отключиш. Не се тварят много само, че много не са вкусни. Какви бабалюгите ли? Не имаше хубави, много ме яд, че нямах някаква съдинка вчера да събера, ама днеска ще свършите работа. Ето това е един обект, който доста време е работен от степката долу. Да, обаче в момента е много затлачен.